КФК Черноморец АД в несъстоятелност. Там имаме синдик. Назначен, дали? Да, от Стара Загора, да, от Стразгорския съд. Защото там обявена несъстоятелност. Да, общинска съветничка, виж. Ами да. Оттам, нали, ФК Черноморец, ПФК Черноморец 1919 плаща 6000 лева наем месечно, за да играе на стадиона. Каква е ситуацията? Това дружество има кредитори. Основните кредитори са пак Митко Събев, други организации. От община Бургас е възложено на Снежина Маджарова като адвокат да оспорва някои от претенциите на кредиторите. Аз мисля, че това е една сериозна тема и може да се седне на масата за преговори с главните кредитори и община Бургас под една или друга форма да си откупи, да им цедират, да се извърши цесия на дълга. И ако община Бургас стане основен кредитор на Черноморец, то тя спокойно може да си придобие стадиона, да си върне стадиона. И в това означава, че би могла да цезира, т.е. да направи цесия спрямо дълговете на Събев. Да, просто сяда на разговори с Събев, договаря, спрямо Събев иска да вземе 15 милиона, общината казва, няма ти да вземе 15, ще дадем 7, примерно. Ими дали 7, дали нещо друго, 5, дали нещо друго. Дали? Дали нещо друго. Въпрос на преговори. Дали просто друго, фактически, т.е. трябва да се направи стъпка в тази посока. Прави ли се? Ами, значи имаме някаква договореност с господин Николов. И мисля, че така, по обозримо бъдеще ще се опитаме да направим някакъв разговор. Колко е това обозримо бъдеще? Ми, сега, срещите могат да бъдат много. Тяка неща на основен кредитор, просто става 100% собственик по този начин. Ами дали ще е 100% или на 80%? Да. Това. Ами обозримо бъдеще, аз се надявам тук до месец-два да седнем на масата за преговори с кредиторите. Да, се намерям решение. Сега, кога ще се постигне съгласие, нали, вече е отделен въпрос. Нали, може една година да се... Въпросът е, че до месец, това може да очакваме, че почнат някакви преговори. И това е посоката да случи. Да, това е посоката. Защото вижте, стадион Нефтохимик, той си е изцяло собственост на Митко Събев. Ние трябва да отидем и да му го купим. Докато стадион Черноморец има вариант, нали, да по някакъв начин... Може да се приложат различни мостове. Различни мостове. И в такъв случай, ако се стигне до едно положително за общината развитие, придобие се отново стадион Черноморец, на ФК Черноморец 1919 ще бъде ли разрешен проблема с базата? Значи, вижте, той въпрос е много комплексен. Защото ако община Бургас успее да си върне стадион Черноморец, то той ще бъде един спортен имот и там ще се подчиняват, нали, нещата на наредбата за ползване на спортни имоти. Сега вече съществува възможност за даване на концесия за определени спортни обекти. Но от сега ви казвам, стадион Черноморец община Бургас няма да го даря на концесия, т.е. не се наиграхме. Нали, това не беше концесия, това беше публично-частно партньорство. Да, публично-частно партньорство, именно. Добре, то може да... Тоест ние ще тръгнем в съобразно пак финансовите средства, защото след като министър-председателя даде пари в Пловдив за изграждане на стадиони, защо, ако не си върнем стадиона, по някаква схема да не се дарят пари от държавата, за обновяването и възстановяването. Защото това е най-голямата спортна база на Балканския полуостров. 40 и колко декара с помощните игрища? 140. 40 и няколко. Общо. 140. 140 с игрищата, с, там бяха и залите за бокс и за борба, и спортния диспансер, и всичко останало. Добре, няма да може би само с базата на ВИФ, колкото ми... Няма да се дава на концесия под каква форма в такъв случай Черноморец ще може да използва стадиона и тренировъчните игрища, в които вложиха немалко средства, за да ги реновират. Значи, вижте, ние няма да ощетим което и да е било. Когато аз станах шеф на спортната комисия, тъй като преди 5 години имах някои пререкания с фенове на Черноморец, които си мислеха, че аз съм заклет фен на Нефтохимик и мразя Черноморец. Аз като дете съм стоял плътно на стадион Черноморец, помня головите на Руси Гочев, на Иван Претъргов, на Тотко Дремсизов. След това съм бил неотклонно на стадион Нефтохимик, след това пак съм бил на стадион Новазур, когато играеше Черноморец на Бълъков. Тоест, вижте, за мен и Черноморец и Нефтохимик, независимо че един е общински, другия е частен клуб, да го наречем, са равнопоставени, защото те са клубовете на Бургас, те са марките на Бургас. Това е марката на спорта Бургас. От едната страна Черноморец, от другата страна Нефтохимик.